Здравейте, пичове, VVK Крус е тук, аз съм Крис, a.k.a. Кер, това право ли ви омръзна да го слушате? Еми, какво направя, не гледайте, ако не искате. Днес играем Earth, както винаги, играем с Краси. Аз съм в неговия акаунт, той в моя, ще ходим... Доломит. Ще ходим до Умит. Ходи джангъл, бе. Сега ще стартна с вещи си специално за тебе. Не, още ми аз стартна. Не, аз ще ходя с вълци, аз стартвам с вълци, ти извести, че искаш ли? Идваме на мира и Много ясно. иззимаме Лебланка, защото тя е Да, тъпа пични да, и да. майна. Да, И правиме бачи схемите. да, И гледаш, идваме и Лебланка ни прави две в едно. да. Сой лак, бе. Какъв лад, бе? Къде? Там при тебе. Те нямат ли Евелин? Не, ние банана. Банана. Сега ще си на вълците. Бояка ще... Отиде си на вълци, на големи. Раптори. Песен, бам, флаш, е. Верно е, човек. Това Twitch ще бъде твърдо елан. Той ще бъде... Аз мисля, че и Галио ще е силен, между другото. Галио мейна тук ще ги мачка. Не ще мога да мейна. Сол топ насус. О, и той стартва с джангъл, и това е. Всичко живо. Почва джангъл. О, Леванка тук, между другото. Има Лебанка. Да, се, нямаше достатъчно големи топки да почваш с това, бе. Това тъпля. Я ходя с покай тази Лебанка, бе. Ще я да ям по към кофата, иначе. Не, фастен тъгли. Да, ще си взема и глубафа. Защо глубафа е на 2К понекога, а друг път е на... На 4. на... Да. Кой не обича Гангпланк? Да, аз съм и взе бубафа, бах ти нещастника. Гангпланк на идилия, ох, то ще е страшен. Зайби аз къде я хода? На бот ли? Че да не умирам. Зайби аз ще си фармал техната джунгла. Аз нашата. Пасвам майката. Ти май много нема и нашата да изфармиш. Ще я взем, бе. Ела. Спомням се много добре даже. Пак си Излизам. То сме джулква. Тока е най-джулкващо нещо, което се спомня. Бум. Виж като хеликоптер това. Ох, Зайби, умрех. Виж като си се обагва, помяна. Майка ти е слава, бе. Гледай, този е мой! Пак. На значение отивам за ревенч на бубафа. Наредбата. Да. Аз изех. Аз като цяло бех на по-малко кръв и такова ми умираше на една от атака. На ребъфи. Няма значение, бе. Добре, ние сме три джангъла. Това е. Ботлейна вече 4-та минута, пара втора кола. Но ботлейна... Репортваме бота. Каме там. Се учим там да е поканал ние на бота, какво значи фастен. Айде. Има и Bullets, Homeguard. А ти пи? Ти пи. Имаш ли? Имам. И аз. Скапа някой шъм. Иди си майката. Насос! Сус! Буя! Да, и какво е? Аз нищо не намалях. Бед си, май. Ай, са нашия помяна. Али, то мъртъв. Този ден мъртъв, бе. Ай, ще бе, помяро, сте ми нещо. Ай, ходим да вземем ушена пак.
Някъде е телепорта. Ще ходя пешачка, ама аз няма намажа нищо и без това. Я се бете майката. Ела ме хепни за дракон, като ги убиете. О, ти умря. Ахахахахаха. Между време, обаче взех кил, сещи. Да. Не, как? Ура, каша. Ай, стига е! Кой е макса, бе? Ето! Това човек. Ето това му се максва. Ми давай, знам, топи си. И след това ми е ще сума ти бой. Бе, коста. Това разбира ли какво се случва? Кой идва само? Как дракона и мене удра и декоя едновременно. Сега ще си изпусна кърфицата къде да вчера. Тук е зад топките. Кой има? На какво да? Ръжка майна. Трините пони, кой не го обича. Трините ли имаш? Почти. Пах ти бълбака, ти изсъхна от мъдете, бе. Децата ти умрат, бе. Бонак. А отивам да пресрещна Лебланк. Аз ще ме пресрещна майка ти. Аре бе, глупако! Виж го какъв е заспал това масо с подяволите! Да, това обаче го флека. По-кой фейгът бягат нямаше да фана. Ако по джуп. По-така ми спаяна си фейдж ди. Батио с планчето. Това разбрах какво му се случи. Та, беквам 7 минута за тренити. На нормал гейм се борим 7 минута за да вземе VF-Slow, тук се борим да вземем тренити. Ти с 5 кила и 5 асиста, да, моля си. Сложи ми лард некъде. Охо. Да, да. Какво му се случва? Да, да. Те си ме джукнал. Да, да. Боя. Оставя моето момче. Оставя мойка! Бом, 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 бом. Стачек и найзор. Но между другото искам да се знае, че на най-голямата путка писах му да не банва за едно Champion Select, той не мазна го банна. И най-вероятно взет игра няма да видиме. Ако продължава да има такива путки като Nasus. Опа, опа, то съм умря. Двамата знаем, че е мъртъв. Защо пробва да бяга? Декоя ме пое клонинга между другото. Защо опитва да бяга? Кой не обича понигър им с 300 демидж? Ох, и бие сорт взети. Ей, нагло си, нагло. И аз па сега ще взема тринити. Спешия. Бара с нали. Я па то. Какво пия толкова с надъхано, бе? Би си майката, бе. Това е по-нигрен, бе. Това съм ти майката. Някак да ме убиеш. Що ще им помага с това? Къде избяга тази Лебланк, бе? Като начало се върна назад и жокна. Къде? Най-вероятно тук.
Дай са. Каваме. Да. Ай, няма нужда. То си боли, бе, GP-то. За какво говорихме? Че кермачка. Само не та съм кей, нали? Аз съм си оригинала, бе. Лапе. Само не се филмирай. Кой умрях? Вече верно май, че се филмирах тук, но няма нищо. Е така един амерцинен скимърчи, бана майката на всичко свято. Чака си нова сонда. Би поде коя мап, путка. Така. Упс. Сега гледа ушна, какво му се случи. Какво става, Какво му рапърче? се случи. Добре, как мога да ми е миньон? Сета. Пак ще го фана, какво си мисля? Ох, таля бонк ме си прави се в HD Blood. Къде го е? Нали знаеш, че това май на тебе не ти даваше нещо? А дава ти преди мисля, че беше само за рейнджа. Аз се кавам. Ти видя ли Стой лард? Има. Какво остава, рапърче? Искам да гледаш спана. Можеш ли ме после? Не, я ме виж на кой еф съм ти. Айде. Намери ли ме? Да, F3, давай. И какво? Не е много бързо, но 500 демидж. Все още? Не е все още толкова много бързо. Малко още. Да събера кинти. До тега ще ударявам, ще бъде с гост. Ти ще цъкаш жиз. Да ми даш спид. Боя. Ай стига, чек. Те ме размазват. Кой е това, бе? Всички! Всички са там. Гледай се, гледай лекостта. Гледай support item. Сега търсиме жертвата. Ама тук е помяна. Ей си мисля, койш. Някакви надъхани такива, като ти влея по-не с бати спидай. Се насърт. Я го павля и там. Скапаня гаргалио. А какво си мислиш, че направите, бе? Скапане помяни. Not even close, baby. Те флигата, бе. Да. Не, просто ако не репортна нас. Ето и празен доклад. Тия са ми любимите. Така, 15 секунди за типито. Събираме само. Ще взема един зефир, така е колкото. Изглеждам по-бавно. Още един зефир ли? Така, не, Godblade първо. Кой искаш? Само как, коя жертва искаш да бъде? Абе, ако всички можеш, аре ушана. Не, GP-то искам. Боя! Всичко живо е мъртво. Стига ви толкова. Да и сега ще си избереш като най-голямата путка, така. Да? Вземи си такова. Флаш и телепорт и гост. Фак. Фак, бе. Браво, Не ми се получи. Между другото, очаквах някой да дойде, се точи да си взема вълци. Повече гост ще бъде до тега. Борим се за 1000, за 2 кадемиш. Бе, къде ми, че ли маса? Сив беше правил на... Сив Ейдж беше правил на стрим 3К демидж. Бъде ме кура, бе. Маса може да е правил, ма демич. 3К демидж, нали ти разправя? Отиваме за бекдор. Да, той не мога да цел. Ооо! Бах, помяга гарото. Спой си го, тъпли си.
Да, Бойо. Да, Бойо. О! А! А! О, само заради това ще кача клипчето. Окей, гайс. Това беше от мен и от Краси. Аре, чао. Чакай, бе. Не забравяйте да харесате, коментирате, споделите клипче, ако ви е харесало. Разбира се. Това беше всичко. Айде, чао.